Aj, halo, zdrasti. Копрем се. Знаете ли копрем? Пак сме ред тайгър, нещо ме гаделичка цял ден, че трябва да някоя игра да даде. Опитвам се да си направя 3-4 пъти влизам, рестартирам, опитвам да го направя на голям екран, пак не става. Някаква мега пирамид, никога не съм играл, ама те ред тайгър искам малко да ги удара. Така че има 6 евро, 6 паунда, 300 паунда да направим баланс. И се надявам да ги направя поне 1000. Макар че към 6-700 паунда станат ли, 50 врътки той си дам. Абе, давай, направо натискам да видим какво става. 50 врътки си дам, гратис, 9. Кое е това чудо? Не знам. Може ли да е безплатни игри? Никога не съм играл. Още едно даде от това. Абе, какво става? Нещо смени цвета на екрана, но защо не знам. Дали е буковата игра, макар че не вярвам, защото символите по-ново ги дава. Грабне ми окото е така просто. А искам ред тази игра да ги удара по нея, но пак сменя цвета на екрана. А, не че стана. Това някакви символи допълнително ми дава. Добре. 343 паунда. Баланс. Асансьор. Горе-долу. Абе, да ви кажа честно, надявам се на едни бързи 100x и направо кеш аути. Кой откъде е? Държи игра. Ама той, виждате, много видеа, началото държи и след това изведнъж ме изчатка, айде. Жената в детската приспива детето. И аз натискам комара. Това е 21 епизод в момента, който гледате. 20 епизод, видяхте какво става лудница вкъщи. Събудили са малката и край. И комар може да се играе, нито нищо. А той е така. Айде пак, дайде. А, дайде. Спати и се. Нищо не хвана. А. 4x. Дали мога да направи екран тази? За какво върти се? Ако мога да направи екран, надявам се стоп символа. Екран я е. Кой откъде е? За тези, които не са абонирали за канала, BitShine, абонирайте се, натиснете камбанката, да не изпускате видеа. Виждате, качвам ужасно често, може да е на една игра, обаче важното е да става шаренко на очите. Играя си във Азамбата, просто сменям провайдерите и така. Но Red Tiger днес ме изби, после последната сесия, която направих, бях 0 на 0 и сега явно отива работата на 300 евро, 300 паунда отново минус. Но още нищо не е приключило. Имам още около 20 вратки. Аре, дай го това, само ми го показваш. А, сега го взик. Дай още едно. Ще върнеш, ще ги запазиш ли двете? Що го запази това, бе? Не го мърда. А, изчезна. И сега го даде отзад. Да ви видя само първа, трета и пета. Сигурно. 6 паунда, явно доста сериозно я натиснах. Има ли 3? Ще забрат на един път на един паунд.
100 месечни ги един път на 2 и останалите на 4 паунда. Аз един път ще да върта на дъна, че още един път ще върта. А тя път да се разписа. 6.40. Е, още един път. Добре, ай на 4. Може пък тук да иска да даде нещо. Ако не, ще бъде много бърза сесия. Даде 6x. Айде, те пирамиди спрята ги тук лошо. Ще го запазиш ли това се? Запази го. Айде, дай още два дай. Дай още един дай в средата. Е, те поизчезнах. Не знам, съм чел. Така от аз обичам е така на юбараш на изненада да ги игра игрите. Харесвам картинката и почвам. Айде да е. Един път ги запазва, един път не, нещо не мога да ето сега да ги запазва това. И пак го запази. Не мога да го разбера. Един път ги пази, един път не. Сега ще го пазиш ли? Не. Дай. Излагам. Сред тайгъра бяхме 0 на 0, а сега пак си го взе. А, важното комара да върви. И последна на този залог. Нищо. На един паунд нещо. Има ли 20 пи? Има. Това беше всичко от мен. Аз съм Борис от слот. 4 пи. Те ще ги изиграя някъде там. Ще ви да. На една линия на четвърти залог. Няма да въдържа с мен. Аз съм Борис от слот, който не се е абонирал. Има желание да се абонира. Харесайте клипа. Не го харесвайте. Пишете глупости отдолу в коментарите, каквото искате прети. Кома пука. И така. Айде, успехи!